На български, добре. Господин Маестро, започнахте добре, но не знам за кой път отбора пропусна да си затвори матча и в крайна сметка се случи това, което се случи. Защо? Correct analysis. In the phases where we played with our maximum physical intensity, we looked like a very good team. This is the first 25 minutes and then maybe 55 until we conceded the goal. These two phases we looked very serious. The rest was not so good. В фазите, в които играхме на максимума, си изглеждахме като много добър отбор. 25 минути, след това след 55. Наистина изглеждахме добър отбор. Останалите не чак толкова. Добре. Господин Маестро, вие дойдохте преди реванша в евротурнирите и след това да играете в шампионата, но нито се класирахте напред в евротурнирите, ако искаш на английски ще го задам, нито продължавате добре в шампионата. Мислите ли да подадете оставка? No. We are a team. There's maybe 30 people who directly contribute to the results that we have. I am maybe the most important one, for sure. I am 100% sure that the quality of the daily work from my coaching team and myself is very, very high. This is what is under our control and this is what we will continue to do. Ние сме отбор, който може би около 30 човека носят отговорност за това, което се случва. Аз най-вероятно съм един от най-важните, но съм на 100% сигурен, че качеството, което полагаме като усилия и като тренировки е добро и ще има добри резултати. Вие самия уверен ли сте, че има как и какво да промените, за да може ЦСКА да тръгне в тази по-добра посока, която всички искат? I'm always confident. I look for solutions every day. Football is not mathematics. There's no scientific formula to win. But we're always looking for new solutions and we'll try to find the right recipe next Saturday in Beroe. Футболът не е математика, няма един определен начин, в който да се печели. Аз винаги търся начини, които да бъдем по-добри. Се надяваме следващия матч нещата да бъдат много по-добре. Само, че феновете ви изпратиха с викове оставка и да си я подадете призив. Това как ще ви повлияе на вас? I try not to pay attention. I signed until the end of the season and I expect to fulfill my contract, if not more. Опитвам се да не ми влияе начина, по който феновете гледат и имам договор до края на сезона, така че няма да... Защо сте толкова спокоен след всичко, което се случва в отбора и с отбора ви? Честно казвам, аз разбирам нещата така. Когато някой вижда, че нещо не върви, трябва да го демонстрира, да показва, да е ядосан най-малко. Вие не показвате грам от това. Просто сте изключително спокоен. Това някакво свръх качество ли е ваше или просто така сте се научил? I think you could not be more wrong. What you are saying is 0% true. But I am not an actor for you. I don't work for you. Yes. I work in there. And unfortunately, you are not inside. Okay. Мисля, че това, което казваш, не е така. Аз не съм актьор за теб, аз работя за клуба и ти не си вътре, не знаеш как съдят нещата. Добре, в първия престой, в който бяхте в ЦСКА преди година и половина и сега, има коренна разлика във вашия външен вид. Нещо случило се в личен план, професионален план. Защо изглеждате толкова спокоен и толкова различен? I don't think that's true. I think with time, everybody's behavior changes. I think I did some things at the beginning of my career which I am not proud of. I mean,
If you want me to make little scandals, you can say I learned my lesson in the last 5 years and I'm trying to be more professional and better. And you can also be sure that I am today a better coach than I was 5 years ago. The results don't show it, but 100% I'm a better coach now than before 5 years. Мисля, че с времето всеки човек се променя и неговото поведение и въпреки, че в момента резултатите не го показват, аз съм много по-добър треньор, отколкото бях преди това. Thank you guys.